Добро утро с новините в 9. Скъсява се дистанцията между първите две сили в парламентарните избори. Какво е разпределението според обработените до сега данни, ще разберем от Майя Димитрова, която е в Централната избирателна комисия. Добро утро! Здравейте! В ЦИК вече започнаха да пристигат изборни книжа. Перник, Пазарджик и 24-ти район в столицата вече предават своите протоколи. Това обикновено се случваше по-късно. Машинният вод обаче улесни процеса. Обработените протоколи към 7.30 часа са 95%. Шест формации си осигуряват място в следващия парламент при тези междинни резултати. С най-голям процент от гласовете продължава да е ГЕРБ СДС с 23,91%. Има такъв народ е на второ място с 23,66%. На трета позиция БСП за България с 13,63%. Демократична България е четвърта сила с 12,55%. ДПС е пета с 10,59% от гласовете. На шеста позиция е Изправи се мутри вън с 5,04% от гласовете. Политическите сили, които остават под 4%-ната бариера, Българските патриоти 3,21% от гласовете, Партия Възраждане 2,91%, Българско лято 1,80%, Атака 0,47%. В чужбина са обработени повече от 55% от протоколите и там най-много гласове е събрал Има такъв народ. ДПС е втора сила, Демократична България остава трета, ГЕРБ СДС в чужбина са на четвърто място. Партия Възраждане събира в чужбина почти 6%. Има Изправи се мутри вън и БСП са под 4%, т.е. те в чужбина са под чертата. Избирателната активност към 16 часа вчера е 27,20%. Това са под 2 милиона души. Активността е по-ниска в сравнение с предишните избори. Най-висока беше тя в Смолян вчера, най-ниска в Кърджали. Спокойно премина наистина вчерашният изборен ден. Нямаше сигнали за сериозни нарушения. В МВР са получени над 1000 сигнала и да припомним, че за първи път вчера гласувахме почти изцяло с машини, освен в малките секции. Благодаря, Майя. Ще следим резултатите през целия ден. БСП тепърва ще прави анализ на резултатите от изборите, които не са задоволителни, заяви в студиото на Денят започва Георги Свиленски. Според него без БСП трудно ще се случи стабилно правителство. Той потвърди, че партията е готова да подкрепи конкретни политики на новото правителство, макар и не безрезервно. Без БСП няма как да се случи правителство, чисто математически вече, ако щете. Защото видя се на това, което искаха така наречените партии на протеста, те търсеха над 120 мандата. Нямат такива 120 мандата и трябва да се обърнат или към БСП, или към ДПС. Тоест, те или трябва да променят модела, обръщайки се към БСП, или да го подменят, обръщайки се към ДПС. Нови промени в изборния кодекс преди президентските избори. За това ще настояват от Изправи се мутри вън, обяви Николай Хаджигенов от коалицията. Той заяви, че ще направи всичко възможно, за да има редовно правителство, но няма желание да заеме министерски пост. Хаджигенов също така каза, че не са водени преговори с Има такъв народ за съставане на правителство, като от коалицията Изправи се мутри вън ще изчакат покана за подобни разговори. ГЕРБ приключи. Без значение дали те ще са първи, дали има такъв народ, че са първи, това няма никакво значение. ГЕРБ приключиха. И трябва да седнем да се разберем най-накрая, за да могат да се случат нещата както трябва. Иначе ГЕРБ ще продължат да левитират все още около българската политика, което е зло и трябва да бъде премахнато окончателно. Да, имам условия. Гешев, правосъди, промяна. Имам условия, да. Продължаваме с изборната картина в страната. При 99% обработени протоколи в Хасково, коалицията ГЕРБ СДС води с резултат 25,15%. Втори са Има такъв народ с 24,41%. В областта трета политическа сила е Движението за права и свободи. Изборите в региона преминаха без сериозни нарушения. Отчитането на протоколите в районната избирателна комисия стана бързо и без големи затруднения. Според членове на секционни комисии, липсата на хаос този път е заради
машинното гласуване и значително облегченото попълване и отчитане на протоколите. Според други обаче, висене с часове е нямало заради по-слабата избирателна активност. В РИК Хасково беше създадена организация едновременно да бъдат предавани и отчитани резултатите на 20 комисии. С задоволство казвам, че се справихме много преди планованото. Очаквахме да свършим поне ранния следобед. Дължи се, разбира се, на машините. Все пак 347 от 484 секции са машини, но не само това. Протоколът е значително по-облегчен. Дори да са секции, които са минали на хартияно гласуване, не затрудни екипите от РИК да бъдат обработени максимално бързо. Близо 37% избирателна активност отбелязаха в Русе след обработка на 100% от протоколите. На първо място и този път е партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, с 29,14%. Следва коалицията ГЕРБ СДС с 20,96%. Трета позиция е за БСП за България с 15,4%. Движението за права и свободи е успяло да събере 8,36% от гласовете в областта. Предаването на протоколите в Арена Русе приключи за относително кратки срокове. Около 4 сутринта. Процентът на действителните гласове е над 99. Регистриран е и един сигнал за нарушение в изборния ден в Ветово, Русенско. За случая е подадена жалба в районната избирателна комисия. Справиха се с техниката. Проблем нямаше в областта. Нямахме дефектирани машини. Малко проблем имаше през деня с машините, които бяха преодолими. Имаше една машина, която за около 20 минути преустанови гласуването, но след почистване на картата и на самата машина продължиха да гласуват с нея. Нямаме нито една секция, в която да се е преминало към хартияно гласуване. Още актуална информация ще откриете в сайта BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Успешна седмица!